да открия настоящия ловен събор, с който честваме 105 години от създаване на ловното сдружение. Преди да съобща и да обявя гостите, които са уважили нашата покана, искам няколко приказки да кажа само за състоянието на ловното сдружение. Ловното сдружение към момента членуват 1450 ловци, от тях ловци чисти 1300 и ловци риболовци 150, от които над 65 години 205 застарява сдружението. Ловната площ на ловното сдружение е 89 хиляди хектара. Общо за двете държавни горски стопанства Благоевград и Симитли. За миналата година, 2015 година, сезон 2015-2016 година, при план за отстрел на дива свиня 523 са отстреляни 434 броя. Отстреляни са и 17 вълка, 192 лисици, 851 гривека, 475 гурголите и 144 патици. 100% изпълниха плана за отстрел на дива свиня дружинките Прежани, Лешко, Логодаш, Осеново, Сушица и Церово. През отчетния период на миналата година, уважаеми колеги, ловното сдружение е заложило в ловните площи около 65 000 килограма или 65 тона царевица, 2200 килограма пшеница и сол 2500 килограма. Изорани си за 10 183 декара дивечовини.